Слава на Бога, братя и сестри, само да направя едно съобщение. Днеска ще продължим нашето обучение или курса по тълкование или хомилетика. Като преди да започнем да тълкуваме Словото на Бога, трябва да поговорим малко или много. Това е много важен момент, да поговорим за характера на тълкователя. Така че след около 1 час и 15 минути идва. Това е ваши 7 часа, тук ще бъде 6. Ще се срещнем на живо с вас и ще говоря за първото нещо, като ще говорим първо, че тълкователят е човек, който няма прегоряла съвест. Това е първото, за което ще говорим днеска и ще ви обясня защо е важно той да не е с прегоряла съвест. Когато стигнем до основата на тази истина, ще се научим и правилно да използваме метода, по който той човек, който не е с прегоряла съвест, гледа на самото Слово. Така че бъдете в очакване, защото и аз съм в очакване в момента. Вярвам, че Бог има много неща да ни покаже. Утре ще преминем през това, че той познава Бога. И по програма, ако е рекал Господ, на 31-ти ще говорим, че тълкователят не търси своята си слава. 3 основни неща. Разделям ги на 3 основни точки, на 3 основни момента, като основната главна мисъл, върху която ще разсъждаваме, т.е. темата е характера на тълкователя, а основната мисъл или тезата, на която ще стоим, че той познава Бога като Бог на цялата истина. Не на половинчатата, не на част от истината, но на цялата истина. И този, който познава Бог като Бог на цялата истина, е първо, той е честен човек, а не е човек с прегоряла съвест. За това ще говорим днеска и се надявам така да можем наистина да бъдем заедно и да се научим на това, защото това е най-важното нещо. Затова днеска, понеже има хора, които са с прегоряла съвест, ще има доста думички от старогръцки, така че аз вярвам, че ще ни бъде интересно и ще бъдем благословени. Нека Бог да ни благослови. След 1 час 15 минути сме на линия. Надявам се, че от тук нататък ще имаме един определен час, в който ще се събираме. Когато съм нощна смяна, ще вероятно към 7 или 8 ваше време. Днеска ще решим заедно с хората, които дойдат на лайв. Бог с всички нас сега и се молете наистина това, което Бог поставя в моето сърце, да ви го преподам по правилния начин. Знам защо в момента са всички тия атаки против мен и говоренето срещу моята личност, обидите, защото през същото е минало и Тимотей, понеже Павел го е насърчавал, затова му е написал право да излага Словото на истината, понеже е минала през същото. Понеже когато говорим за благодатта на Бога, винаги има опозиция. Запомнете го това. Бог с всички вас и нас и след час и 15 минути сме на линия и започваме да говорим за тълкованието на Господа в нашия живот. Как ние първо ще обясним за това, че първият добър тълковател е бил Исус. Днеска ще говорим за това. Че този, който е дошил, не е бил с прегоряла съвест, е Исус и как той е виждал тълкуването на Божието Слово. И след това ще видим как днеска хората гледат на Божието Слово и как те днеска тълкуват Божието Слово. Всичко това след час и 15 минути. Бог с вас!